Сука. Манго. ДНК-то. А сега бъркахте малко. ДНА-то и НДК-то. ДНА-то. Като Любен Остозица. ТТВ-Стърново. Автоматик за Омега 2000. Може ли нещо? А че утре сега ще се упадем на тия моите хора и да видим какви пари имали. Тук е да си взимах Олимпуса, тук Витуша 81. Мега, двойка, автоматик. Трите Олимпус. Двойка, Омега, автоматик. Те къде ще си Олимпус? Не, нали ви разпродавахте за потроша от снимане? А, то цифровия ще го продам на един сервитор, един от цяло, един филта. Жена, знаеш ли го филта? Да, да. Исках по то цифровия. Какво приш? 100 лева. Верно. Ми... Кога го правя? Много... Да си го ползвам това за... Това е Sony-то ли? Не. Олимпус. Е, у първия цифровия. Се кранче. Деви като не е с телевизор, че го. Ресторант. Има ли танцорки такива? Кой? А? Друг път. Как на карнавал? Няма ли? В Дели? А? Дели сте? Бразилско танцорки. Ба, ако има танцорки направо... Може и наистина сме там да е. Ей, бахме... Само да влезе да пипна така. Ти е да пипна. Ще бъдеш зрителни преди да се стигнем до сега. Но важно това пипна, това се ползва. Направим един спарнишо храна. Какъв спарнишо храна? Те първо там не пусне, така да се увеличим вършим вид. Значи примерно така не аз не ме пусне. Това е фейс. Аз не трябва и ако там не слушам, че бъде лунча и скъпки истории. Брака, вие живеете и си пускам запис. Само ще ми кажеш тук по... По светофара наляво и после втората наляво. Втората не може. Може да бъде наляво. Добре, карайте наляво. Тук сега ще карате наляво, ще видите един светофар и на него наляво. А, на светофара наляво. На светофара наляво и после втората наляво. Изясни.